14 деца днес прекрачиха прага на детската градина в Горно Оряховското село Първомайци при спазване на всички противоепидемични мерки. Детската градина има капацитет 120 деца, но тя не е, в нея не са посещавали толкова деца. Значи приблизително 90 броя деца са записани в детската градина, като част от тях са нови деца, които не са постъпвали в детската градина. Очакванията ни бяха, че ще приемеме сравнително голям брой или поне 80% от децата. След като стана ясно мерките и декларациите, всичко това, което бяхме предоставили на родителите, се получи един отлив от родителите, които желаят да пуснат децата си в детската градина. И днес ние сме отворили с 14 деца, разпределени в две групи, което е един, бих казал, оптимален вариант за работа с децата. Трудно е да се ограничи контактът между децата в детската градина, но дейностите, които учителите организират, са направени така, че децата да бъдат максимално разделени на по-малки групи. Въпреки строгите мерки, при част от родителите все още има страх от заразяване. Част от родителите ни са млади семейства, които имат и втори деца или пък отглеждат малки бебета, които, нали, в крайна сметка е ясно риска, който носи по-голямото дете, ако е в детската градина за малкото или майката е по майчинство. Другото, което е, и част от тях имат баби, които могат да се грижат за тях. И другото, което сега стана ясно последния ден-два, е, че една от големите фирми в Горна Оряховица пуска служителите си в платен отпуск, което, нали, води до освобождаване на хора, които биха могли да се грижат и да гледат децата. Родители споделят, че искат да изчакат, за да видят как ще се развие ситуацията с отварянето на детските градини и след 1 юни имат намерение да пуснат децата си, коментира директорът на детската градина в село Първомайци.